Днеска ще видим едно специално сиренце. Виждате го, което е направено с червена и зелена чушка. Виждате го какво е? Направо деликатесче. Страхотно сиренце. Ето го самото сиренце. Сега ще си направим една закусчица и ще хапнем от това хубаво сиренце. Ето две мекички сме направили. Ето го и сиренцето, как изглежда. Вече извадено от саламурката. Чудесно е и страхотно вкусно, да знаете. Сега малко пикантно пиперче, люто чили отгоре върху него и започваме закуската. Страхотно изглежда, мекички с това пикантно сиренце.